върху родните производители на кабели, трансформатори, електроапаратура и оборудване за възобновяеми и енергийни източници. Как ще се справи бизнеса, ще ни каже сега доктор инженер Димитър Белелиев, председател на управителния съвет на Българската асоциация на електротехниката и електрониката. Здравейте! Здравейте! Кажете ни сега каква е ситуацията, на какво се дължат първо тези рекордни цени, които виждаме сега на благородните метали, как се отразява това автоматично на българското производство у нас? Аз, за съжаление, при вас идвам само по тъжни поводи. Все някакви проблеми обсъждаме, но действително металите, златото, освен средство за натрупване, са суровини, които се използват изключително много в електротехниката и електрониката. Сребро, алуминий, мед. Тези неща поскъпнаха за една година, от някои постъпнаха до 3 пъти, други до 50% и така нататък. И всичко това се отразява супер негативно в нашия бранш. Всяко едно изделие, аз ще ви дам най-очебиен пример с кабелите. Там 80% от стойността на кабела зависи от метала, който се използва. Било то алуминий или мед. С колко поскъпно? 80% казвате? Колебаеше се между 7 и 8 хиляди евро за тон, долара за тон, прощавайте, сега в момента е 13-14, значи почти 2 пъти. А има ли някакво обяснение? Недостиг на суровината? От много далеч ли идва тази суровина, за да пристигне в България или при нас, ако е по някакъв начин? Логично обяснение има ли? Значи цената за транспорта не е... Те са борсови стоки. 3 са основните причини. Първо, всички виждате какво се случва в света. Та геополитична драма, която се разиграва пред очите ни, за която, за съжаление, ние участваме. Това всичко стимулира покачване на цените. Второто нещо, електротехниката и електроника станаха водещ бранш като цяло в света. Електромобилност, електричество навсякъде. Това всичко естествено води до повишено търсене. И третото нещо е, че като цяло последните десетилетия, като че ли в световен мащаб не се инвестираха достатъчно пари в този вид бизнес. Колко сериозни са рисковете сега за българския бизнес и оттам какво ще последва? Ще ви дам такъв пример и вие ще прецените колко са сериозни. Производството на един трансформатор е година, година и половина. Ако вие сте включили договор миналата година и след 6 месеца вече трябва да си закупите материалите и така нататък, оферирали сте още може би половин година преди това и ви се повиши стойността на метала, вие директно почвате да работите на загуба и загубата е доста голяма. Няма как да се анексира договора по някакъв начин, да се Ако говорим за българското законодателство, ако са частни доставки, това би било възможно, но държавните, обществените поръчки там, в повечето от тях няма предвидена такава възможност. И това е един съществен проблем. Примерно в сектора строителство, вие знаете, и нашите зрители, предполагам, знаят, че там има възможност за индексация, която е свързана с инфлацията. Докато при доставки, свързани с чисти доставки, каквито са примерно доставки, да кажем, на трансформатор, там такива индексации не са предвидени. И това нещо е сериозен риск. Как може да бъде защитена българската електроиндустрия? Може ли държавата да направи нещо или по някакъв начин българските производители наистина да бъдат защитени? Вижте, нашето мислене е, че пряка защита за това нещо няма. Защото това са борсови стоки, ние сме на световния пазар и така нататък, но има доста косвени мерки, които могат да помогнат в случая. Кои, например? Най-добрата косвена мерка е това, което мисля, че и с вас сме го дискутирали. По европейски програми, както беше в началото на влизането им в Европейски съюз, да могат да участват с европейски пари само фирми, които са европейски производители, или са от СЕФТА, или са такива, които са подписали договори за свободна търговия с Европа. Защото основната част, аз може би така ще върна малко лентата назад, електропромишлеността в България е най-големият износител. Най-големият износител в България не е нито нефт, нито каквото и да било друго. Ние изнасяме най-много продукция. И направихме един анализ, че над 60% от всъщност обществените поръчки, които се случват в България, са с доставки от трети страни. Турция, Китай и така нататък.
Вие сами разбирате, че в тези държави ние няма как да се конкурираме с тези държави, защото при тях няма пазарна икономика. При тях е субсидиран труда, работи се 6 дена в седмицата, валутата им не е на пазарен принцип, имат субсидии, които са екологични, които ние, за съжаление, ги нямаме. И всичко това нещо нас ни прави неконкурентно способни. И в тази глобална война, която се води, ние като държава имаме възможност, и това е разрешено според европейските правила, да си стимулираме по този начин това, което е произведено в Европа. През европейските програми. Най-малко през европейските. Ние можем да го направим това и с българските пари. Правим ли го това стимулиране? Не. Тоест, възползваме ли се от тези европейски програми? Ако има такива случаи, няма политическо желание, политическа воля. Хората в момента, които идват на власт, се чувстват като временни такива посетители и може би заради това не тръгват да решават по-глобални проблеми. И не се дават тези възможности. Абсолютно. Но и нямаме алтернатива. Все пак не можем да заменим тук така алуминий, мед или злато, сребро с нещо друго, което е по-евтино, за да не сме на такива загуби. Няма как това нещо да стане. Ние затова апелираме, когато това е абсолютно предвидено възможности, давани от Европейската комисия. Когато правиш търг за нещо, което считаш, че ти е важно, е секторен възложител и така нататък, фирмите или държавните учреждения, които го правят, да могат да сложат условия всички фирми, където няма пазарна икономика, да не участват и не са наши приятели и наши партньори. В други държави ползват ли така парите от Европа за стимулиране, за да вземем добър пример? Масова практика. Аз не съм чувал примерно в една Германия или в една Италия, в нашия бранш, в нашия сектор, примерно трансформаторостроенето, да се доставят трансформатори от Китай. А ние си доставяме от Китай, така ли? Има много такива случаи. Над 60%. Защо? Понеже е по-евтино, нямаме такива разходи? Защото когато се правят търговете в България, се ползва принципа на най-ниската цена. Най-ниската оферта печели. Да, най-ниската. Това, особено за такъв стратегически... Това не означава най-качественото. Не е най-качественото. Естествено, че не. Няма как да бъде на ниска цена и да бъде това качество. Но тук не говорим само за качество. Дори при еднакво качество българската продукция винаги ще бъде по-скъпа от китайската. Обясних вече защо. И най-малкото заради пазара. Аз ще ви дам един пример от нашата практика. Ние от доста десетилетия, няма да казвам името на нашата фирма, за да няма рекламирам, но произвеждаме едни съоръжения, които се ползват в подстанциите. И преди 10 години държавен възложител почна да прави така по-широки търгове, появиха се турски, китайски и така нататък фирми. Те даваха много ниски цени. 2 пъти по-ниски от нашите. Трябва ли по някакъв начин да се работи само с български производители и български фирми, за да стимулираме родния бизнес? Изслушайте до край и ще разберете каква е всъщност пулката от тази практика. След което възложител се възползва от това свое право да защити производството и да могат да се явят само европейски. Ние в този се конкурирахме с една фирма от Англия, с една от Полша, една от Германия и една от Южна Корея. Естествено, ние бяхме по-добри в цени. 3 години изпълнявахме този договор, през това време закупихме машини, съоръжения, ние си ги изплатихме и така нататък. След това ръководството реши, че вече това не е необходимо и почна да прави пак същите открити търгове. Тогава се явиха и турски, и китайски и така нататък. Дадено на нас вече оборудването ни е изплатено, ние нямаме тези разходи, ние всъщност плащаме само материали. Съвсем логично тези търгове основно ние ги спечелихме. Ето давам ви един конкретен пример какво означава това да си защитиш по пазарен начин родното производство. Тук ние не защитаваме родното, защитаваме европейското. Вместо да слагаш мита, да се чудите какви такива странни неща да се случват, това е обичайна практика в голямите възложители в Европа. Сега доколко ще бъде притисната или е притисната българската електроиндустрия? Доста е притисната. Аз ви казах, в момента всичките поръчки, които излизат и са поръчени миналата година с сключени договори, са на загуба. Всичко, каквото излиза. Това означава ли обаче прекратяване на определени производства? Надявам се да не доведе до това, но със сигурност означава по-малко инвестиции, със сигурност означава
по-малко работна ръка, която да се наема квалифицирана. И това нещо ще се отрази след няколко години всъщност на бранша. Нали, сега ти ако си изключил договор, не можеш да затвориш предприятието, трябва да го изпълниш, нали, договор. Не са и малко хората, които работят в този сектор. Пак ще повторя, ние сме най-големият износител. И може ли се до съкращения, ако има такива проблеми? Казахте трудно до фалити, защото все пак си има поръчки, които трябва да се изпълняват, но пък за съкращения. Миналата година доста фирми, основно не български, които имаха тук производство, затвориха. Някои български също така имаха известни проблеми. Надявам се тази година тренда, нали, да не се стигне до това нещо. Но сега с цените на металите, действително нещата са много тежки. И аз, освен този начин за косвено подпомагане, има още един. Той много се практикува в държавите, примерно съседна като Турция. Финално, моля ви. Там има, този начин, да, там има държавата, чрез нея можеш да си хеджираш цената на суровините. Плащаш малка такса, нещо като застраховка и те след 6 месеца или след една година цената, която тогава си договорил, купуваш метала. Много ви благодарим за този разговор и за тези разяснения. Дано да се вземат необходимите мерки. Благодарим ви.